Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли в първият епизод на Outlast 2 машини. С жена ни отиваме да разследваме убийство на някаква бременна жена. Направо хайпер истински. Това е това момиченце, бе? Или е някаква жена това? По-скоро е някакво момиченце, бе, брат. Добре, аз тръм. Аз не мога да минавам покрай някакви обесили се момиченца, разбирате ли, бе? О, не! Затова тихо и спокойно, нека попръцнем тук за момент. Да пинеме чайче. Хилвай се като крава, брат! Вие знаете ли, че влизаме в къщата на някакъв изверг в момента? Примерно, ти влизаш в някаква къща и всичко е някакво супер чил. Смисъл, има някакъв труп на земята, значи сме на правилното място. Аз съм направо в шок, не знам вие...